Община Балчик ще пази чистотата с видеонаблюдение. 63 камери са поставени вече на възлови места, където се образуват микросметища или пък се изхвърлят строителни отпадъци в кофите за буклук. Има санкции. За миналата година са издадени 14 акта, са платени 10 от тях за малко над 5000 лева. Балчик е и първата община в област Добрич, която внедри подземни съдове за смет. Такова чудо не съм виждала, макар че сме в София. Така, нека прогресират другите градове преди нас. Репортаж на Надежда Карапанчева, оператора Стефан Стефанов. 10 дни след поставянето на първите камери ефектът е очевиден и местните хора го възприемат положително. Смятам, че е добре, защото има хора, които злоупотребяват и изхвърлят в контейнерите за битови отпадъци други неща. Много съм щастлива, че сложили видео. Хората много хвърлят. Аз лично съм виждала, когато правиш забележки, ти нападат, стават агресивни. Защото все пак има някакъв респект от хората, като видят, че има камери. Да слагат повече. Увеличеният брой на случаите с нерегламентирано изхвърляне на строителни отпадъци е основният мотив на общината да сложи камери. А вторият, че все по-често в контейнерите за битова смет попада друга. Това за община Балчик означава един голям разход, защото е разположила 8 такива 11 кубикови контейнера, като основната им идея е да служат на живущите наоколо. Пролетното почистване на дома предполага и дребни ремонти. Тук може да изхвърли старата си мивка, стария гипсокартон, стария окачен таван, но нашите преки наблюдения от ежедневната ни работа и това, което констатираме от поставеното вече видеонаблюдение, е, че 90% от случаите се злоупотребява с тяхното използване. Главно от строителни фирми. 12 евро на тон е директното депониране на отпадъка в претоварната станция край Балчик. Другите варианти са наем на контейнер или камион за извозване, но някои предпочитат да го правят за сметка на данъкоплатеца. Тези сметища са образувани от хора, които не са жители на село Крайнево. От близките вилни зони идват и си изхвърлят всякакъв вид отпадъци, растителен, битов, стари мебели, както виждате. В тези случаи, дори с видеонаблюдение, е трудно да се открие източникът на замърсяване, защото колите са с регистрация в съседна област. Заради нерегламентирани сметища като това, община Балчик е принудена да плаща тройно повече, отколкото може да събере от такса смет. Тези разходи, които се генерират със сметоизвозването, няма откъде да дойдат, ако не от джоба на всеки един от нас. Начинът, по който се злоупотребява, неминуемо ще доведе до промяна в размера на данъците, които ние плащаме. За да не се стига до там, от община Балчик залагат най-вече на превенцията чрез мащабна разяснителна кампания. Ние ще водим деца да видят как се извозва, да се качат, ако щете, на машината за сметоизвозване и да видят, че това е един голям труд и е тяхна отговорност на техните родители и на самите тях, като бъдещи граждани на общината, да се грижат за чистотата. Това, което мен ме радва, е, че специално уикенда бяхме заляти буквално телефонни обаждания на живущи, които се интересуват къде, как могат да изхвърлят този отпадък. Защото местните вече знаят, че само един повреден чувал на подземен контейнер им струва 5000 евро. Които биха могли да отидат за нещо наистина полезно.